всички вам благодаря на господин Бати Сашо. Аплодис за оркестър Универсал Бенд. И също така за Влада Махмети, Абос. И най-вече изненада тази вечер за вас. Тук е баща ми, Оката, моя баба. Овде, тази вечер, кой ще ме слуша. И също така искам да съм благодарен на Мохамед Красноци. Това е мой братко и специален гост тази вечер дошъл за мен. Батен Ремси, Вилхан Атифов, Денис Кало. Благодаря ви и също така Бате Аднан и специално за Незо. Айде да бъдем Германия! И еше! We'll be right back.